Целта на това видео е да ви напъти как сами да преминете през духовно освобождение, да изцелите душата си от демонични влияния, емоционални, психически и физически проблеми и да заживеете с лекота. Когато бъдем наранени или преживеем дълбока психологическа и емоционална или каквато и да е друга травма, се наранява самата ни същност, като се образуват така наречените душевни рани. Тези душевни рани са слабите ни места, през които демоничните същности получават достъп до нашето енергийно поле. Те започват да ни измъчват с хиляди негативни мисли ежедневно, подтикват ни към лоши решения и ни карат да изпитваме вина, срам и осъждане. Все неща, които не са от Господ. В Словото пише: „Бъдете трезвени будни. Противникът ви, дяволът, като ревящ лъв обикаля, търсейки кого да погълне.“ Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Когато раните ни бъдат изцелени и успеем наистина да простим от сърце на хората, които са ни наранили, както Исус ни учи, тогава премахваме голяма част от правата за достъп на демоничните същности и можем да им заповядаме да си тръгнат. Апостол Павел ни съветва да се прощава, за да не би сатаната да придобие предимство над нас. Обаче, ако душевните рани останат неизлекувани, се блокира част от енергията ни, вследствие на травмите и силните негативни емоции, които сме преживели. На свой ред това отваря вратата за пороци, зависимости, депресия, психически и физически заболявания, зад които стоят демонични същности. Вследствие на тези рани можем да развием комплекси, да станем горделиви, контролиращи, егоистични, гневни, объркани, недоверчиви, обезверени, да влезем в ролята на жертви, да страдаме от безсъние и проблеми с паметта и концентрацията. В Библията Исус неведнъж лекува именно това – душата и емоциите, които често са в основата на физическите болести и демоничното потисничество. В Лука 4:18 Исус цитира Исаия, казвайки, че е дошъл да изцели съкрушените по сърце, да проповядва освобождение на пленниците, да пусне на свобода сломените. Лечението на тези рани идва чрез осъзнаване, че имаме рани, определяне на негативните чувства, прошка към себе си и другите. Следва да отпратим молба към Исус да ги вземе от нас и да ни изцери, като ги замести със своя мир и любов. Последната стъпка е заповядване на демоните, които са прикачени към тези рани и от тези хора да напуснат. В Словото пише: „Елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас.“ И с Неговите рани ние се изцелихме. Започваме с кратка молитва. Поемете дълбоко въздух. Благодаря Ти, Небесни Отче, за всички, които гледат и искрено желаят да бъдат освободени и променени, да ходят в плода на Духа. Моля Святия Дух да ги води, насочва и пази в името на Исус. Амин. Родителите са първият ни досег с концепцията за любов, авторитет и защита. Ако тези отношения са били изкривени от травма или отхвърляне, това създава фундаментална рана в душата, която влияе на всяка следваща връзка. Библията поставя голям акцент върху тази връзка в петата заповед. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Когато тази връзка е нарушена, благословението е блокирано и се отваря врата за горчивина и непростителност. Те от своя страна дават достъп на демонични същности до нас. Изцелението на раните от родителите премахва духовните стени, които ни пречат да познаем истинската природа на Господ. Тежестта на раната често зависи от близостта на човека, който я е нанесъл. Псалмистът Давид описва тази болка. „Защото не беше враг, който ме укори, това бих претърпял. Но ти, човек равен на мене, мой другар и мой близък приятел.“ Тъй като родителите имат най-голям достъп до сърцето ни, техните думи и действия оставят най-дълбоки следи. Все пак е важно да разберем, че родителите ни не искат да ни наранят, но те самите са били под определени влияния. Освен това, травмите често се предават по наследство, като нездрави модели на поведение, гняв или зависимости. Започвайки от родителите, служението за изцеление цели да прекъсне тези вериги. Словото говори за пренасянето на греховете върху следващите поколения. Въпреки това, чрез Исус тези цикли могат да бъдат прекъснати и излекувани. Започваме от родителите, тъй като това е като почистване на основите на една къща. Ако те са напукани от травма, никакъв ремонт на горните етажи няма да бъде траен, докато не се погрижим за пукнатините. Започваме с прошка към баща ни. „Небесни Отче, идвам пред Теб с цялата си болка.
Разбирам, че баща ми е действал от своите собствени рани и празнота. Днес избирам със свободната си воля да прекъсна цикъла на болката. Избирам да простя на баща си от сърце за това, че ме накара да се чувствам. Господи Исусе, аз полагам тези чувства и спомени в Твоите рани. Отказвам се от правото си да задържам гняв или огорчение. Моля Те, вземи тези рани от мен и ги замени с Твоя мир и любов. Изцели съкрушеното ми сърце и ме освободи в името на Исус. В святото и всемогъщо име на Исус Христос, аз упражнявам властта, която ми е дадена, като заповядвам на всеки демоничен дух на отхвърляне, страх, гняв или срам, който е получил достъп до мен чрез тези рани, да напусне душата и тялото ми веднага в името на Исус. Прерязвам всяка нездрава духовна връзка и прекъсвам всяко проклятие, пренесено по родова линия от страна на баща ми. Напусни завинаги и отиди във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели в името на Исус. Аз принадлежа на Бога и в мен няма място за тъмнина. Благодаря Ти, Отче, че си мой съвършен татко. Запечатай това изцеление със Светия си дух. Амин. Прошка към майката. Небесни Отче, идвам пред Теб с цялата си болка. Разбирам, че майка ми е действала от своите собствени рани и празнота. Днес избирам със свободната си воля да прекъсна цикъла на болката. Избирам да простя на майка си от сърце за това, че ме накара да се чувствам. Господи Исусе, аз полагам тези чувства и спомени в Твоите рани. Отказвам се от правото си да задържам гняв или огорчение. Моля Те, вземи тези рани от мен и ги замени с Твоя мир и любов. Изцели съкрушеното ми сърце и ме освободи в името на Исус. В святото и всемогъщо име на Исус Христос, аз упражнявам властта, която ми е дадена, като заповядвам на всеки демоничен дух на отхвърляне, страх, гняв или срам, който е получил достъп до мен чрез тези рани, да напусне душата и тялото ми веднага. Прерязвам всяка нездрава духовна връзка и прекъсвам всяко проклятие, пренесено по майчина линия. Заповядвам на всеки демоничен дух да напусне завинаги и да отиде във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели в името на Исус. Аз принадлежа на Бога и в мен няма място за тъмнина. Благодаря Ти, Отче, че си мой съвършен татко. Запечатай това изцеление със Светия си дух. Амин.